Слагах ангелите бари с 4 гроша. Това ви дължи стария скатерник. А останалите на Калинка? Хайде, останете си с добро, брате. Пък не се свивайте толкова пред хаджията. Че то, ако не си млад да млатиш, ще станеш на ковалня, да търпиш. Знаем вече как да я караме. На зла круша зъл път. А на добър ти път, Петри. Сполайте. С Богом, по-брате. Сполайте. На, нов сукман да си направиш. Да ми станеш хубавица над хубавиците. А за тебе? За мен е здраве. Дорде съм жив и здрав. Все съм пари. Парите са си твои. Тръгвам, Калинке. Я, каква си се умислила? Като пойче на слънце. Усмихни се. Усмихни се, де. На къде тръгваш, Петре? Прихорската мъка, Калинке. Много мъка ходи по света. Ще ми се, ей да мога някак да оттърва хората от мъката. Слънце да дойде пред вратата им. Ох, дълго има да скиташ. А ще се върнеш ли? Ще се върна. Ако някой ме дочака. Ще ти дочака? Ще ти изпроводя, маничко, искаш ли? Няма с какво друго да ти изпратя. Вземи. За всичко. Сполайте, Калинке. Дано поне докато изсъхне си спомняш за мене. Прощавай, Калинке. Дали си от Бога паднала, или си в градинка никнала. Прощавай. Сега чети. То всемилостиви и сияйни ромелийски валия. Преблагородни Хасан Паса. Като писем настоястето, ние молим Бога да запази драгоценното ти здравие за още 100 години. Малко са. Нека е за 1000. От болук глава не боли. Тъй. Кала, ще се поправи. Едно стои, ние, смирените твои слуги, искаме да доведем до драгоценни ти слух, че по ромелийската земя се явил един презрян, нехрани майко и голтак на име Петър, наречен още Хитрия, който голтак скита по цялата земя
и подбузда с приказки и всякакви работи покорната рая против закона и вярата. Така. Пише. И дето ми отмъкна 200 гроша. Аз ще имам грижата да изпроводя писмото. Може. А сега заповядайте да пием по една ракица. Кала. От старата. Елбета. Заповядайте. Сядайте. Буюръл. Хайде. Добре сте ни дошли. Евлоги са Кирия Йордана. Увереност. Евхаристополи Цедо. А да ми си жива и здрава. Хайде да е, Хирлия. Чорбаджи Стамо, тъй сме се събрали да се разберем и по другата работа. Дай си ръката. Канди съм за моята русица. Халал да ти е. Сполайте. Ама как тъй, Стамо? Не бива така изведнъж. Малка ни още момата. Малка, не малка, време е за стопанин. На нивата дъжд, на момата мъж. Тъй знае аз. Хубава стока вземаш, Хаджико Стаке. Пара при пара отива. А тя, момата де дали ще кандиса? За това не бери грижа. На бащата хатъра не се чупи. Тъй е било, тъй е и тъй ще бъде. Благословение Господне и милост Его да приде на вас. Евлоги са Кирието, Хаджия Костаки, ето селото педи росица. Евлоги са Кирието, Хаджия. Ей, Яур! Той ли е пътя за Филибе? Той е галак. Трябва в позорлия работа да сте тръгнали, щом гоните в тая жега конете. Позорлия я? На пашата писма носи. Вай. Зато и са пратили такива баш юнаци. Предадем ли писмото, ще хвъркне една геурска глава като твоята. Нека хвъркне, щом заслужава. Я оправи седлото, бе, Геур. Дива, ага. Че жега даде Бог днеска. То да вземе човек да се бухне в реката, хич няма да сбърка. Пътя е натам, Агалар. Хайде, Аллах Керим, пък аз ще остана тук да се понатопя малко в реката. Че то няма да е лошо и ние да се понаприскаме, а? Я пълн, бе. Първо ние, Геур. А ти ще пазиш конете. Както кажеш, ага. Добре. Знаеш, Геур? Хайде, Марко. И... Хайде. Лисица два пъти в капан не влиза.
Добро се, Галар. Або Галам. Аз се здраве, Галар. Идат! Бре, що те иш, що нещо. Гледай какви коне. Калинка, ти виждала ли цибулката? Не съм. Стар пръч, млада върба кърши. Аби хубавите ябълки свирите ги едат. Ето вашата господарка. От сега нататък, Калино, само на нея ще слугаш. Ти! Я! Добра стига, земляци! Наш Петър, бе! Как сте, бе, побрати ми? Живеем, бе! Колкото да не е света без хора, А за къде сте се напътили, а? Ако е рекал Господ за Озунджол, на панейра отиваме. Ти! По печалба, На чурбаджи само стока караме. Пък ако търпиш на глад, тръгвай да печелим заедно, Ти! А какво ново вехто по село, а? Голяма сватба имаше. Чурбаджи само щерка се омъжи. За кого? За гинушкия ханджия. Хаджи Костаки. Кой? Он е гърбави? За него, за... Абе, то парите магари толкова път. Гърбави или няма да обулчат? Че как? Как е къндисала пък тя? Ами жената е като върба. Където я посадиш, там расте. Стоп, побрати ми! Тука ще нощуваме! Каква стана тя? Турци разбойници, дядо Гроз. Божичко, свърши се нашата. Пи, сила без разум сама се съсипва. Трай! Готвиш ли се за смъртта, бре? Юр! Приготвих се вече, ага, ама за тебе ми е жал. Защо, бре, кирата? Ей, тайна! Наведи се по-близо да ти кажа. Казвай, Геор. Защо се оставяш да те лъжат приятелите ти? Ти ли трябва да бъдеш най-големия ахмак? В колата ей на този старец беше всичкото имане на кермана. Пълно гърне с жълтици. Де
тая кола. Късно е вече, ага, късно е. Ей, уния двамата при огъня го прибраха. Кучета мръсни.